България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем голямо сърце. Не ви ли писна да бъдем разделени, идеална предпоставка да бъдем поразени. България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем лъвско сърце. Не да се разделяме, да се обединим и както го брат ни учил, заедно да победим. Не знам какво се случва в тази скапана държава, където егоизмът на доброто надделява. Националните герои тънат в забрава, поколението не е научено да уважава. България проблем е, че липсва справедливостта, голяма е пропастта между народа и властта. Хората вярват в една голяма лъжа, че следващия лидер ще ни поведе към върха, а политягите в идилия не полагат усилия. Колка се продава, се носи в Бразилия. Лигите си избършете, не си потривайте ръцете. За вас народа е само стадо, което трябва да пасете, но всъщност вие сте свинете. Работата ви от народа да крадете, рентите режете, пенсионерите лъжете, десен да ядете. Явно насилието е единствения начин, след си глупости да спрете. България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем голямо сърце. Не ви ли писна да бъдем разделени, идеална предпоставка да бъдем поразени. България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем лъвско сърце. Не да се разделяме, да се обединим и както го брат ни учил, заедно да победим. Бездействието потиква младите към вандализъм, пасивност и егоизъм. Народа ни убиват всяка вечер, скитниците от мъка се напиват, стиснали бутилка по тротуарите умират. Въведете още безполезни реформи, ние сме под робство, но в различна форма. Пил се качваш в кола и настъпваш рязко гъста. Канавките са за вода, не за кръвта на невинни деца. Света се управлява от някакви мозъци болни, заслепени от властта се превърнали в умяри долни. Беге цаката е да прецакаш всички околни. На лидерите действията са в изречения безглаголни, че не са ти купили айфон, родителите ти са гадни. А знаеш ли колко деца в Африка умират гладни? Писна ми да гледам някакви плачливи поеми, как всички от България били са разрушени. България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем голямо сърце. Не ви ли писна да бъдем разделени, идеална предпоставка да бъдем поразени. България, ние твоите синове, дълго бяхме овце, сега е момента да покажем лъвско сърце. Не да се разделяме, да се обединим и както го брат ни учил, заедно да победим. Неям думи, какво се случва днес? Всички играят някакви смешни роли, като Луи Дюфинес. Сука от човека е по-важен уличния прес, да сме се отървали от скапания турски фест. Политика се кълне, че никога не е лъгал. Това е все едно да кажеш, че в кръга има ъгъл. Изкарахте се светци по тая тъпа телевизия, вдъхвате недоверие, само селската си визия. Не ми се прави на загрижен, ти си калъв. Задаването си последен, а за взимането пръв. Няма значение